السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ احمدیت نے انشاء اللہ تعالی آمین نیے تو آکاز ومے نیے ویار ومے چھے احمدیہ جماعت شتے پوبیدی سے آل سویت زشتو تو احمدیہ جماعت نے پور از لیچنو نے شتو ہوتے اسلام ایستینس کیا اسلام وف احمدیہ جماعت ایلی موجودہ نریچہ میں احمدیہ جماعت ایستینس کیا اسلام ناشیتے ورگووے ناشیتے پروتیونیچی موجودہ دیگت گلام شم چھے احمدیت سیتے نیسا مسلمانی نو اللہ تعالی سام میں سویدتل سیکو ورے میں ایک تو جماعت کا تو ارگنیزاتیا پودکرے پانا ناس چھے اللہ وینی گی سس ناس Istinsko to učenje na islama, ako njakade može da nameri sveta, to ga može da pluči od slugata na Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, od obaštanje Mesija, od imama na naše to vreme, Mahdi i Mesija, na kogoto Allah ta'ala, čre svoje to obaštanje изпратиле, че тој да поднови исламска религија, това е мисијата на обештанија мисија, или чрез него може да казваме, че да поднови ислама, тој да поднови ислама, Алла избрал на обештанија мисија, може исламските држави, или тези хора, които не са мусулмани, истинското учение на ислама, и истинското истинското лице на ислама да показва, това Аллах Таала е решиле, че чрез слугата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ще гледа света, истинското учение на ислама. Днес, ако не, тогава след някои време света ще знае, че джамаат Ахмадия е същата една организация, която е истинския ислам вярва. И джамаат Ахмадия има истинския ислама. Преди две дни от Лос Анджелес една член от парламент е дошла и е дала въпрос, че вие много малко броите в тук и вие както претендирате, че вие разпространявате истинския ислам,
и как ще разпространявате в нашия държава? И аз съм казал, че не е в Америка, в Америка и цял свят. Един ден, иншалла тала, ние на вашите или вашите поколения църца ще победиме и вие ще вярвате истинския ислам и религия. Аз съм мислил, че аз мисля, че да не писат в някой друг начин, но това преди да идвам в хутбе, аз съм чел само интервю на нения и тя е почти всичко истина е казала, каквото било е нашия дискусия или разговор. Истината това е, че Алла Таала, решението на Алла Таала, както винаги Алла Таала подкрепа на пророците, и така също той е обещален с обещание Месия и Махди, и както аз съм казал на вас, че Алла сам е свидетел на всеки миг. Ние гледаме, че Алла Таала как подкрепа на джамата, как помага и то е с джамата и ние това вярваме, че Алла Таала е казали в Корана «Катаб Аллаху лагли банана ва русули», че Алла Таала е решили, че аз и моят пророк ще бъдеме победители. И както това е било истина и Алла Таала е доказали, и днес, както Алла Таала е обещали с обещание Месия, обещание, и той също е подкрепали с същите думи на Хазрат Масия Маууд алейхи салату васалам на обещание Месия, и Алла е казали това, Алла е решили тогава наистина и това, тези думи на Алла Таала, това обещание на Алла Таала ще извъдне. Защото той е в нашия време, който разпространява на Коран учение в света, той е изпратен от Алла Таала само заради това мисия, че той е да показва учението на Ислама и Корана истинския начин. Значи ние вярваме това, че Алла Таала ще помага на своя пратеник, че той да разпространява неговата вяра. Хазрат Масия Маууд алейхи салам е казал, че Алла Таала от началото е писал, решил, и Алла Таала своето дело и своето закон е казал, че той и неговите пратеници ще бъдат победители и аз съм неговия пратеник, но не съм донесъл някакво ново шариат, закони, книга. И аз само това претендирам, че на онзи пророк Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салем аз изпълнявам неговите заповеди, неговия шариат и аз съм неговата слуга като него, неговия образ носа аз. И от Адам до Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва салем винаги това стиха ще бъде истина. И както за другите пророци този стих е свидетел, така и за мен ще бъде свидетел. Нема тези хора ще пречат на решението на Алла, който от началото всички пророци са свидетели. Не, даже пресказанието на Алла Таала бързо ще избъдне. Катаб Аллаху лагли бана ана ва русули, че аз и моите пророци ще бъдат победители. Слава на Алла Таала, ние въобще не съмняваме. И не то някой истински Ахмади може да съмнява, че наузабилла Алла да ни прости, че джамате Ахмадия някога може да бъде лишена от блага на Алла Таала, от подкрепа на Алла Таала, или това никога няма да бъде. Всеки ехмеди, много пред всеки един ехмеди да е ясно, че победа какво означава. Дали да имаме власт над държавите, това е победа. Дали на всяка държава да има много ехмеди, това е също видна победа. Дали това е победа. Но Алла Таала Алла Таала
е казале че два начина има, че победа два начина е. Първото, първа победа времето на пророка се получава чрез пророка и след това след пророка, когато той е починал и след това разпространение на неговото учение, което пророк е донесал от Алла Таала, това са два вида на победа. И Хазрат Масия Маууд алейхи салату ва салам е така е казале, обяснили на нас, че решението на Алла да извадне на земята и никой да не се успорва с Алла Таала, това е победа, която Алла Таала дарява на своите пророци. И така Алла Таала е казале, че някога Алла Таала чрез своето знамение показва техната победа. И който религия Алла Таала иска да разпространява или пророци, Алла Таала е дали възможност те да садат тази семка. Значи чрез пророка победата това е, че хора да разберат за съществуването на Алла Таала, че Алла съществува. Света трябва да знае, че тези доказателства, знамения, учение, което Алла Таала който той разпространява това чрез подкрепа и помощта на Алла Таала, пророк получава. С пророк никой не може да успорва и такива знамения Алла Таала дарява на него, че чрез това личи истината на Алла Таала и на пророка и на вяра. Въпреки че противниците на пророци винаги винаги са много напред, но те никога не може да отказват от тези доказателства. Но Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям прадедица били както прадеди и времето на него тези хора искаха, че да вярват така както на неговите прадеди. Това е било и над от него, но чрез доказателства, чрез истината, истина, който Алла Таала е дарил на Хазрат Масих Маууд алейхи салам, не то противниците не са дали отговор на времето на обещание Месия и не то днес може да дадат отговор така също знамение на Алла Таала, който дале Алла Таала на Хазрат Масих Маууд алейхи салам време, слънчево затъмнение и лунно затъмнение, преди глошите ходжи или оджи, които наричат на себе си духовно водачи, те са казали, че това е знак, това е знамение за Месия и Махди, когато това е избъднало. И тогава са търсили оправдания и знамение от земетресение. Освен това, безброй има знамение, които не искат да вярват. Те няма да вярват. Но истинските добри души, които са, те влизат в джамата, те вярват истината и разбират. Това, което садено е семка от пророка, то е сади тази семка и който истинското учение, който трябва той да разпространява, то е разпространили. И който с време показва своето действие в сърцата, това е обещание на Хазрат Масия Маууд алейхи салам и това е избъднало. И това той садиле семката и на своето време вече като е едно голямо една голяма нива и това е един вид за победа. Въпреки че в неговия живот няколко милиони хора са вярвали, но това е било е голяма победа от безброй знамения Алла Таала е показали в неговото време и никой като духовен начин или като информация никой не може да успорва с Хазрат Масия Маууд алейхи салам, не то успорвиле. И аз казвам, че победата след смъртта на пророка почва. Наистина това е, че това тези неща, които Алла Таала е показали на пророка, знамение и доказателства, това се продължава, но това след смъртта на пророка се получава. Враговете казват, че пророк е починал или който е наричал на себе си
който е основавал тази организация или джамата, той вече отиде. Сега вече ние на неговия джамат, той почина вече, сега ние ще унищожиме или те ще влизат в нас. Тези хора, които участват в джамата или в организация, те, ние ще създаваме раздор между тях и те ще бъдат далече от вяра, защото няма духовен водач, няма лидер, няма. И това, което победа е било при тях време на пророка, вече това ще свърши. Така мислят противниците. Хазрат Масия Маъд алейхи салату васалам, обещание Месия, неговите противници също са мислили това. Но Хазрат Масия Маъд алейхи салату васалам преди е дали на нас това вестие, че като предишните пророци са случило, моя победа също ще бъде след смъртта ми. И това, този победа ще бъде след мен и чрез обещанието на Алла Таала, докато няма да избъдне това, това победа ще продължава. Но след смъртта ми също ще продължава. Значи това, това той е казал, че аз ако ще почина, да не претеснявате, да не тъгувате, каквато семка аз съм садил, това, което аз съм садил, това ще бъде едно много силно, голямо, здраво дърво. И това ще дърво постоянно ще бъде, който ще даде плодове на второто чудо, чрез хиляфът, за да постоянно да бъде победа чрез обещанието на Алла Таала. Както една победа се случва в живота на пророците, и друга победа случва се чрез хилафът, чрез след смъртта на пророка. Така също една победа е случило е чрез обещанието на Алла Таала в живота на Хазрат Масия Маъд алейхи салам. И джамата гледа, че втора победа също се продължава при нас чрез хилафът. Въпреки че джамат Алла Таала е обещал, както аз съм преди казал, че джамат ще поръсне като брой и също ще има победа. И ние гледаме в собствените очи и в живота, че как това джамат напредва и как Алла Таала подкрепа на джамат. Хазрат Масия Маъд алейхи салам също е дал на обяснил на нашия отговорността, че ние как да бъдем част от това победа. Как нашите поколения да бъдат част от това, тази победа, която Алла Таала ни е обещала. Тези отговорности, тези са, които Алла Таала ни е обяснила в Корана, че вървете по пътя на таква, грижите на себе си, наблюдавайте на себе си, че вашия морал и вашия духовност, духовността на кое степен е, на кое ниво е. И тази мисия, която Алла Таала ни е дарил чрез Хазрат Масия Маъд алейхи салам, това трябва да върви напред. Нашия господар Хазрат Мухаммад салалаху алейхи салам да следиме на неговия живот. Той е дошъл, че той да показва, че Алла е един. Той да причисти от ширк, значи да не сравняват хора с други богове, с Алла. И Алла Таала това е искале, че тези хора, които живеят всякъде в света, може Азия, може Европа, тези, които добри души са, да дръпнеме към едно Божие и да събереме под една ръка. Това е целта на Алла Таала. Хазрат Масия Маъд алейхи салам е казали, аз заради това съм дошъл. И затова вие следите на заповед на Алла Таала и да бъдете любезни и бъдете мили и правете много молитви. И тогава вие ще показвате, че Алла е един. И тогава вие, каквито нужда има, че хора да събереме под едно знаме на ислама, това е първото е, че да разпространяваме учението на Алла Таала, да проповядваме, и второто, нашия характер да бъде на високо ниво, нашия морал да бъде добър, и третото това е, че
Днес всеки един МД, всеки този човек, който свързва със себе си с Хазрат Масия Маууд алейхи салам, той трябва да разбере отговорността, за да изпълни тази мисия и да бъде част от тази мисия, за който Хазрат Масия Маууд алейхи салам е изпратен от Алла Таала. Въпреки че тези доказателства, знамения Алла Таала е дариле, и до днес тези знамения и доказателства джамат Ахмадия гледа напредък и успеха. Ако гледаме на своя труд, тогава няма и от 1% няма който част от нашия, който Алла Таала е помогнали на джамата и подкрепили, нашия част няма и даже 0%. Алла Таала е казали, че Алла ще подкрепи, и Хазрат Масия Маууд алейхи салам обърнали внимание, че всеки един от нас, ако няма да обърне внимание, тогава той няма да получи тези блага и беркети, които Алла Таала е обещали на джамата Ахмадия и на Хазрат Масия Маууд алейхи салам. Затова ние трябва да обърнем внимание. И въпреки че нашия труд не ни дава плодове, възнаграждение не получава чрез нашия труд. Това е само и само милост на Алла Таала е. Алла Таала е милостив, той ни дарява беркет и блага, и той винаги грижи за своето любими. И когато на някого той избира заради своя милост, тогава той е какво той е обещал с него, като хората учудват, че как той унищожава неговите врагове и как той дарява победа на него. Даже всеки ден той и неговия джамаат и организация получава нови победи и напредък. И както аз съм казал, че ние винаги трябва да трудиме, това Алла Таала ни е дале, обяснили в различни места в Корана Крим, че тези хора, които трудят, които проповядват, Алла Таала е казали в Корана Крим, и какви са по-добри думи от това, че тези покана, най-добрата покана това е, че да каните при Алла Таала, към Алла Таала, и да казвате, че аз съм покорен човек. Тези думи са най-прекрасните думи, значи да проповядвате. И първо трябва да наблюдавате на себе си, че вие вършите добри дела и вие грижите за права за човечеството, права за хората и права за Алла. И права за Алла това са, че напълно съвършен начин да изпълнявате заповедите на Алла Таала, колкото възможно е, колкото чрез вашите сили, колкото вашите сили има. И защото проповед няма, не може да ви даде плод или успеха, докато вие няма да наблюдавате на себе си и вашите дела. И чрез учението на Алла Таала, ако няма да живеете, и така чрез учението на Алла Таала, ако няма да бъдат вашите дела, и тогава, ако няма да гледате удоволствието на Алла Таала, радост на Алла Таала, когато един Ахмади в своето събрание, в своето събирки, че той обещава, че религия ще бъде над света, тогава той трябва да изпълнява своето думи, своето обещание. Той трябва да грижи за тези думи. Тогава света ще обърне към нас, когато гледа нашия пример, когато халифи казват, призвикват, и когато аз вече казвам на света, че ние поканеме към Алла Таала и никога не изморяваме, и до смъртта ще продължаваме да каниме по пътя към Алла, и един ден ще победиме сърцата на хора и ще събереме сел свет под знамето на Алла Таала, тогава с пълно радост и добро желание, че нашите дела да бъдат толкова прекрасни и да изпълняваме заповедите на Алла Таала с свършен начин. И
хората ще държат, хора ще вършат добри дела. И не само ще вършат добри дела, ще напредват в добри дела. И те на учението на Хазрат Масия Маууд алейхи салам, мисията на Хазрат Масия Маууд алейхи салам с цялото внимание и с всичките условия ще чрез всичките условия ще напредват. И Аллах Таала е казал в Корана, че от вас да бъде една група, която да учи религия и да разбере, да разбере религия, и после учението на Аллах Таала да разпространява в света и в, наш, в народа си. Но Аллах Таала също е това е казал на вярващите хора, че да проповядвате. Ако в нас още по-малко само балагин проповедниците, но ние не можем да чакаме, че да бъдат да, да имаме проповедници, тогава да проповядваме. Проповедта винаги трябва да напредва и заради това да напредва, ние от всякъде трябва да извадаме такива групи, които заради Аллах Таала и да разпространяват учението на Аллах Таала, слава на Аллах Таала във всяка държава. Имаме една група, която разпространява учението на Аллах Таала, има желание, че те да проповядват и също жертват своето време. В Америка също има и такива хора, въпреки че казват, че в Америка има много голяма криза и заради това хората много работят и трудят. И затова повече те обръщат внимание на светския работа, но аз съм гледал, че слава на Аллах Таала. Една голяма група е тук в Америка, който обещали са, че религия ще бъде над света. И толкова добър начин проповядва, че аз учудвам. И за тях аз много моля. Някои е такива хора са, който малко, малък магазин или малък бизнес или търгия слагат и същото време те проповядват. И те на техните сърги са правили начин на проповед. Първо те са оплаквали, че литература нямаме. Сега казват, че литература много имаме в испанския език. Но за това тази литература, която ни дава успеха, вече техния нужда това има, че за тях те са жадни и желанието е толкова силно, че на нас бързо джамаат да даде, който хора говорят испански език и са религиозни и са мисионери или проповедници. Това нуждаеме ние от джамаат. Джамаат чрез своето сили и възможности труди и да даде на тех проповедници. Но джаматите, ако това нуждае, тогава те в своето деца и в своето младежи да има това желание, че те също да отиват в джамия Ахмадия, където учат деца за мораби и за да в обществото и техния местен език да говорят с хората. И това желание и това тръпка, който е в старите ахмади, не само има, това е в новите ахмадици и в младежите съм гледал. Даже съм гледал, че един нов ахмади, който е може би живее в същото място, той е срещнал с мене, имаше голяма тръпка в него, че желание, че как той е тези хора, които говорят испански език там. Истинския ахмадийска религия и джамаат Ахмадия как да бъде разпространено и как да бъде бързо. Аз вече знам 40% Библия и сега аз уча на Исус доказателства на Корана и затова е за тези хора също един много голям пример. Поука за тях, който стари ахмади, който не обръщат внимание, че той казва, че аз знам Библия и сега уча се на изуст доказателства на Корана. И сега той казва, че хората чрез него,
когато говорят с него, да удалечават от християнство, но не от религия удалечават, не от Аллах удалечават. Те търсят Аллах. Те искат да разберат истина. Затова това, което празно място има в тях. Ние трябва да бъдеме напред и ние да показваме на тях истинска религия и да показваме истинския Аллах. Ние трябва да много да проповядваме. Значи аз съм гледал в него това силна тръпка и аз също съм обърнал внимание, че аз също съм говорил много време с глава на мисионерите, но ако организации, ако да бъдат свързани с система на джамата и да правят план за вакфиарзи, иначе решават, че да отиват на различни места и да проповядват. И ако така ще бъде система, тогава поне един път в хората, които говорят испански език, те ще има представа за джамата Ахмадия. И това изисквания са вече толкова много, че ние не притесняваме, че как да пространяваме религия. Аллах Таала е отворила пътища, че ние учудваме. Толкова възможности имаме, не само в Америка, даже и в Гватемала, който имаме нашите ахмадийци, дошли са тук и те са много добри проповедници. Те са казали, че ние искаме наши мисионери, ние искаме литература, който местния испанския език да е, защото испанския език в Америка или в Испания малко е разлика в испански език. И нашия испанския литература е в испански език, който говорят в Испания. И когато аз съм казал, че нужда има, и аз съм казал, че вие използвате на испанския литература, където само 40% хора са, и тук са 40 милиони испански хора, които търсят литература. Това са тези добри помощници и вярващите хора, които Аллах Таала е обещал на Хазрат Масих Маъд алейхи салам. И той дарил тези добри хора. Сега личи, че съдбата на Аллах Таала, решението на Аллах Таала вече подготва улеснение не в Америка само, и на близките държави, на кумшите държави на Америка, Калифорния, испански души вече са много. Това се вече се казва, че много там испански хора са, от тях личи, че те обръщат внимание към религията. Но сега вече те търсят, те обръщат внимание към религия, но и търсят вече истина. Затова истинската религия вече трябва хора да обръщат внимание, че как да разпространяват на местните хора. И литература, която имате, четете това, получите полза от това и бързо да опитвате, че техния език, който е испански език, да създадете на тех литература. Аз за тях знам, че пред тях са много големи възможности, когато нашите мисионери, господин Азар Мунип Сахеб, съм получил едно писмо, той е казал за един сън, за четвъртия халиф, който той е в някои хутбе, Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф от неговото някой хутбе казале, то е гледале един сън, че хората са като едно море, като и Хазрат Халифатул Масих Рабе, четвъртия халиф, е казале, че като това е място, то е като Калифорния. Ако ние да гледаме, всеки един от нас да труди и да обръща внимание, тогава истинското голяма промена тогава се получава или бързо поне лечи, че това победа ще вече ще бъде, когато хората трудят това. И това е истина, че това е
решението на Алла Тала, че Алла Тала е обещал и Алла Тала ще реши, Алла Тала ще изпълни своето обещание. Но ако искаме ние да бъдем част от това обещание на Алла Тала и победата, тогава тези местни хора, които живеят в Америка, всеки един ахмади трябва да така да мисли, че както е решението на Алла Тала, както е обещанието на Алла Тала, някои хора мислят, но само мислят това, че те са светски хора, те въобще не интересуват за религия. Тук също най-голямото тук има много голяма за филм като Холивуд. Тук много голям брой има от добри души, които чакат, че някой да казва истина на тях. И доколкото мисля, че не е далече, че в Америка да бъде промяна и това, от тук да почне, от това, където аз съм сега. Затова ние на нашите слабости да не търсим, чрез нашите слабости да не оправдаваме, и система на джамата също трябва да планува една програма, една система, и ако са правили система, тогава трябва да изпълнявате вече. И там също тези организации и подорганизации, те също трябва да грижат и да влизат в система, и всеки, който в този щат е, даже цялата държава, в цялия континент, да обещават техното обещание е дава на тех задължение, че към Алла Тала, който поканат към Алла Тала, покана към Алла Тала, който Алла Тала е показал за техния организация, че вършете добри дела и да бъдете пълно покорни хора и да показвате чрез своите думи, чрез своите дела. И трябва да трудите за това. Гледате вашия отговорността и как ще ви бъде отговорността. Ние трябва да погледнем към Хазрат Масих Маъуд алейхи салам, че той какво изисквания има от своите вярващите хора. Той как иска да мечтае да гледа своя джамат. Не е само достатъчно, че ние сме светски хора, ние сме слаби. Достатъчно е, че не бе. Това пред Алла Тала ние не може да бъдем спасени, въпреки че всеки един ахмади мусулман от другите мусулмани е влезнал в бета на Хазрат Масих Маъуд алейхи салам, по-добър е от другите мусулмани. И това, което отказване на пророка, те са спасени. Но истинския вярващ, истинския ахмади, той е, който напредва към успеха и не е стои на едно ниво. Той винаги труди, че негова вяра да бъде, да напредва всеки ден. От изпълнение, той влиза в съвършено изпълнение. Има много такива семейства, които са получили от прадеди, от джамате Ахмадия. Техните прадеди много са напреднали в вярата. Те са учудваме на техните жертви, когато четеме. И техните жертви, техните желания ние трябва да уважаваме и да знаеме, че те какво. Това е задължение на техните поколения, че те да изпълняват и да изпълняват техните желания. И когато вие изпълнявате вие техните желания, тогава ще получите техните молитви. Затова вие трябва да наблюдавате на себе си, че вие трябва да изпълнявате техните мечти и желания. Освен това, същото една група е дошло в тук, който от няколко години преди са приселили. Само заради това, че техната държава за тях е трудно. Живота е трудно на тях в европейските държави или европейските власти, в които Америка също участва. Само заради това
са дали всичките права и са дали като че като ахмедийци на тех живот е много труден и на тех не приемат като множество, а като малцинство. А не само живот е невъзможен, на тех има много голям, върху тех има много голям жестокост. И вие сте дошли тук заради джамат Ахмадия, че вие сте член на джамат Ахмадия. И това също изисква от вас, че вие да показвате, че вие сте истински Ахмади, показвате чрез вашите дела, вършете добри дела, бъдете полезни. Още искам да ви обърна внимание, че тук, който са като беженци или няма работа и когато търсете работа, но в свободното време излизайте, взимате литература и да вършите вашия задължение, най-важното задължение. Вкъщи, ако сидете, ще ядосвате, ще различни нерви ще идвате. И заради този беркет Алла Тала може да ви оправи вашите трудни положения и да ви изкарва от това ситуация. Накратко искам да ви казвам, че Хазрат Масия Маъд алейхи салату вассалам какъв джамаат те желаеле, какво е мечтали от нас, че ние какви да бъдеме. Най-първо то е ние казале, че това джамаата Алла Тала това е създале в света, че величието на Алла Тала хора знае един Алла. Хазрат Масия Маъд алейхи салам е казале, от Корана ние знаеме, че вярата се увеличава чрез мислене. Затова ние трябва да увеличаваме нашия вяра, затова ние трябва неговата книга, дълбок начин трябва да мислеме върху стиховете и колко обширна литература Хазрат Масия Маъд алейхи салам е оставиле. Този скровище, ако ние да забравяме, тогава ние ще бъдеме лишени от това богатство. И това слабост също е слабост в вярата. Ние трябва да обърнем внимание за това важна точка и след това Хазрат Масия Маъд алейхи салам е казале, че вярата се увеличава чрез знамение. Алла Тала Хазрат Масия Маъд алейхи салам е дале като знамение, че отдалече хора ще идват при теб и много хора ще идват при теб. И тези това доказателство ние в нашия живот сме гледали пред нашите очи. Не е само един път, във всяка държава, в цял свет има събрание, годишно събрание или конференция. И всекъде ние гледаме днес, където сме събрали хората от своето пари харче, толкова километър пътуват, само и само са дошли, че да срещат, че халиф е дошъл тук. И това всичко заради обичта на Хазрат Масия Маъд алейхи салам, който е свързана с хилафът. Значи ако учите, който може да гледат, ако гледат това и всеко сърце, ако може да има сила, мислава величието на Всевишния Алла и истинността на джамаата, още се напредва и още се напредва. И още Хазрат Масия Маъд алейхи салам е казали, че истински Ахмади какъв е. Той, когато той прави бед, той трябва да, в него трябва да има увеличена обичта на Алла Тала. Хазрат Масия Маъд алейхи салам е казали, че Хазрат Масия Маъд алейхи салам е казали, Алла ми е изпратили, че в сърцата да бъде силна вяра и да бъде още повече обичта на Алла Тала, по-силна обичта на Алла Тала. Всеки един ахмади трябва да наблюдава, че дали след бед той има повече обич на Алла Тала и това той е изпълнявали заповеди на Алла Тала, дали само от уста да казва, че обича на Алла Тала или истинския обич всеки ден се увеличава в сърцето му. И как трябва да Алла какво иска и обичта на Алла Тала как ще получи, ако не, тогава ние още вървиме се едно, че ние вярваме само. Ние може да казваме, че ние мусулмани сме, когато Алла Тала
Аллах Таала искале, че ние да напредваме в нашата вяра и когато Аллах Таала изисква от нас заповед на Аллах Таала, това е, че ние да напредваме в нашия вяра. Хазрат Масих Маъд алейхи салам обещание месия ни е казале, че аз много добре знам, че нашия джамат и ние каквото сме в това състояние, че получаваме, тогава ще получаваме подкрепа на Аллах Таала и помощта на Аллах Таала, ако на който пътя ни води към Аллах Таала. Аллах Таала е казала, че много добре знам, че каквото сме днес в това състояние, Аллах Таала тогава ще бъде помага и подкрепа на нас, когато ще вървиме на поправия път и тогава ние да следваме, тогава когато ние ще следваме напълно всичките учения на Аллах Таала и на Хазрат Мохаммад Саллаллаху алейхи ва саллям и да показваме чрез нашите дела и чрез нашите думи, че да личи, че ние изпълняваме заповедите на Аллах Таала, заповедите на Хазрат Мохаммад Саслам, да не само от уста да говориме. Ако така ще вървиме, тогава наистина да знаете, че сел света, ако да събере да ни унищожава, ние не може да бъдем унищожени. Защото Аллах е с нас и подкрепа на Аллах е с нас. Но ако ние да отказваме от Аллах Таала и да не изпълняваме на заповедите на Аллах Таала, тогава никой не трябва да планува за нас, че да унищожи на някой. Самия Аллах Таала ще унищожи. Тогава Хазрат Масих Маъд алейхи салам е казал, много добре да знаете, че ако няма да вървете по пътя на таква, значи да не се боите от Аллах Таала и да не вършате това добрини, което Аллах Таала е дал заповед. Ако няма да вършате, тогава най-първо Аллах Таала на вас ще унищожи, защото вие сте разбрали една истина и после чрез делата отказвате да не уповавате, да не вярвате и да не бъдете горделиви, че вие сте правили бед, докато пълно да нямате таква в вас, страха от вас. Аллах Таала не е роднина на никой, Аллах Таала не е близък на някой. Те наши дивници са, това са създадени от Аллах Таала и вие сте създадени от Аллах Таала. Не само вашите празни думи няма да ви помагат, докато вашите думи и вашите дела да не бъдат едни. И после той е обърнал внимание към добрите дела. Той е казал, правете много молитви, вършете добри дела и правете дуа също. Той ни е казал, че моето спасе, аз не върша, аз съм спас, да не мисли някой, че аз не върша големите грехове. Даже да имаме две начини с свършеността, че първо, че трудиме и два трябва да правиме, че да бъдеме далече от греховете и да вършиме добри дела. Човек на век действа върху своето дела и затова Хазрат Масих Маъд алейхи салам е казале, че затова Аллах Таала е казале, че вършете добри дела, затова Хазрат Масих Маъд алейхи салам е казале, че бъдете любезни, бъдете полезни и чрез вашите любезни думи и вашия полезен характер ще ви действа. И това е моя съвет, да помнете и на света. Тогава ще има действие на вашия вяра. Тогава хора ще одобряват вашия вяра, когато нашия вътрешността и вършността да бъде един. Наши думи и нашите дела да бъдат еднакви. Когато ние ще показваме прекрасното учение на новите хора, които идват при нас и да бъдат с нас и да бъдем единни. И тогава да няма разлика, кой е черен, бял, жълт, тогава чрез истинското исламското учение всеки един да чувстваме брат и да прегърнеме и да посрещнеме като нашите близки, трябва да понасеме с тях. Много африкански, америко,
Много африкански. Много афроамерикански хора са влезнали в джамата и те казват, че то често оплакват, че пакистанските ахмадийци не са приели така, както трябва да приемат исламското учение. Може да са ни учили, може да са ни показали, но чрез делата не са, все едно не показват цялата обич. Значи тези хора, които са далече, грешката е в тях, че те не са обърнали внимание към вярата, а са погледнали на хората. Но които хора са отдалечи на тях от вярата, те са част от този грешка. Обръщате внимание, че на всеко един, който идва от чужди народи в вас, да приемете с цялото сърце. Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е казали, че наистина разберете, че пред Аллах Таала тези хора не са добри, които обличат добри дрехи и да има много богатство и да ядат хубави храни. Даже пред Аллах тези хора са любими, които правят религия над света и те само остават на хората на Аллах. Вие да обръщате внимание към това, не към първото. И чрез обещанието на Аллах Таала, едно обещание това е, че Аллах Таала е казал в Корана, и които вярват на теб, на тех, които хора не значи Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е казали, че тези хора Аллах Таала ще даде победа над тези хора, които не вярват. Но вярващите хора не означава това, че те само от думи да казват, че ние вярват. Докато той с цялото сърце няма да изпълнява, с цялата душа няма да изпълни. Все едно той е слагал един смърт върху себе си и той на всяка крачка следи. До тогава не може да казваме, че той изпълнява. И личи от това, че Аллах Таала, от това личи, че Аллах Таала е такъв джамат, е дарил на мен, който следи. Един вид се едно така, че като един мъртвец не разбира, че какво правят, се едно всичко се изпълнява, както хора казват. Така Хазрат Масия Маъд алейхиссалам желаеле и претесняваме, че такива свършени хора да получава, да има в джамата. Но той е казал, че до съдния ден Аллах Таала ще дари на мен. Това е Аллах Таала е обещал на мен, че такива свършени хора до съдния ден ще има. Затова аз знам, че в моя джамат ще има такива хора. Слава на Аллах Таала. Аллах Таала чрез своя Аллах Таала е обещал и Аллах Таала изпълнява своето обещание, че в неговия джамат има и такива свършени хора и ще има. Но ние трябва да претесняваме за себе си, да мислиме, че дали от нас всеки един има в този ниво, който Хазрат Масия Маъд алейхиссалам е мечтал, Аллах Таала да ни даде възможност, че ние да изпълняваме и желанието и мечтите на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам, за да гледаме на собствените очи успеха на джамата. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.